Благодаря, госпожо Председател. Благодаря, колеги репликиращи. Господин Маринов, никой не отрича, че има проблем, но самия министър каза, че в момента натиска е намалял, такива са данните. Затова аз казвам, че популизма паразитира върху тая тема и насажда омраза, изкривява обективната действителност. Ако говорим за тежки конфликти, такъв имаше 2016. Над 2000 души се вдигнаха на бунт тогава, ранени полицаи имаше. Знаете колко грозни бяха сцените. Няма да ви казвам кой е управлявал, за да не ви ядосвам, но далеч не е вярно, че тук има някаква безпрецедентна ситуация. Господин Митев, наистина за можачите от Възраждане и всичко, което могат и са постигнали, коментара е излишен. Уважаеми господин Ченчев, по отношение на Европа, трябва да признаем, че Дъблинският регламент беше недобре работещ и не в интерес на пограничните държави, тъй като те поемаха прекомерен натиск. За щастие обаче Европа пое в друга посока и новия пакт за миграция решава този проблем, като инвестира много повече средства и усилия в държавите, които са погранични и най-важно справедлив механизъм, солидарен за разпределение на хората, които търсят закрила и убежище. Така че не казвайте Европа се провали. Ако Европа се е провалила, не знам кой се е справил. Путин ли се е справил, кой е този можач и добре справящ се лидер и режим, но със сигурност Европа не се е провалила. Да, Дъблинският регламент не беше най-добрият, особено за България. И да, Европа направи крачка в тая посока. Ние участвахме в този процес и за щастие решението е в интерес на държави като нашата. Благодаря ви. Господин Йорданов, отказвате ли се от изказването си? Имате думата. Проверих, не се е изказвал. Уви. Знам, че ви се иска реплики. Реплики и лични обяснения. Се надявам с това изказване да не се приеме като полова сегрегация към някои господа дами, че те са чувствителни, когато им се казва истината. Една такава госпожа дама каза, че зададе въпроса защо в този парламент в момента всички партии без ПП-ДБ са обединени по тая тема. И много простичко, заради вас, заради предателството, което направихте. Предателството, което направихте и за бежанците, предателството, което правите към българския народ, предателството, което направихте с този нископосан въздушно-капков Шенген, който създава този проблем. И да бягате към натиск към границата, не пропускайте и другите, които вече са тук. И те са нелегални, и са престъпници. И не са влезли през КПП-тата, искайки защита, а са влезли нелегално. Било популизъм. Така ли? Значи ако популизъм е да искаме да депортираме нелегалните мигранти, престъпници, добре, популизъм е. Ако е популизъм да искаме българските граждани да се разхождат спокойно в собствените си градове и квартали, добре, популизъм е. Да ви светна само, че това се казва патриотизъм. Нещо, което на вас ви е адски чуждо. Чуждо ви е като формация, чуждо ви е като в главите, чуждо ви е и като представители, защото повечето от вас са отраснали друга и в тая страна я усещат само като някаква фирма, която трябва да бъде разграбена за кратко време. После за изборите. Вие си казахте как ние не влязохме в единия парламент. Сала-бала, трала-лала. Вие си го казахте. След това за ваша мъка има такъв народ са вътре в залата. Следващия парламент, за ваша мъка, ние ще бъдем 2 пъти повече, а вие, жалки създания, ще бъдете минимум минус 30 човека. Минимум. Господин Йорданов, обръща се към колеги. Господин Манев, ще ви призова, като излезете на трибуната, да казвате истината. И аз чувам слухове, че охранителната фирма е близка, може би, до един съветник на сапунджията Денков. Не знам дали е така. Вие казвате, че имате информация. Какви има вътре в... Кажете ги. Просто ги кажете. А на евроизборите, да, този Европейски съюз в момента работи грешно и създава антиевропейски настроения в гражданите на цяла Европа. Защото не защитава европейците, защитава някакви измислени идеологии, маскирани като зелени сделки, хомосексуална пропаганда, налагана като качество и всякакви такива, включително имигранти, които са си престъпници, влезли нелегално и в страната в България, и в Гърция, и в Италия, и във Франция. Това са престъпници. Да, следващия Европейски парламент ще бъде различен. И вие тогава, когато поеме нов курс,
се надявам да излизате тук и да викате, понеже Европейския парламент каза да разкараме мигрантите, ние сме съгласни. Времето, господин Йорданов.